Съвети с грижа за косата за мъже. Здравата коса означава и страхотна преческа, но това е само началото. Също като колата ви, косата изисква редовна поддръжка, за да запазите здравето, еластичността и блясъка й. Ето и няколко съвета с грижа за косата за мъже. Първо, подсушаване. Подсушаването с хавлия е една от главните причини за увреждане на мъжката коса. При търкане на косата с хавлия, част от косъмчетата се заплитат с влакната, увреждат кутикула, наелектризират косата и заплитат краищата й. За правилно подсушаване с хавлия, изтърсете излишната вода и вчешете косата си по посока растежа на космите. Ако използвате сушоар, нанесете продукт за термична защита или за разплитане, за да защитите косата и да я предпазите от увреждане. Второ, охлаждане. Няма нищо по-хубаво от един горещ душ, но топлата вода отнема прекалено много от основните мазнини от косата и скалпа и води до изсушаване. Трето, избягвайте процедури с химически средства. Честото боядисване или къдране на косата може да я увреди, изсуши или остави без блясък. Четвърто, бъдете здрави. Видът на косата ви често е отражение на цялостното здравословно състояние на тялото ви. Хранете се добре, спортувайте, пийте много вода, спете достатъчно и намалете стреса в живота си. Всичко това ще направи скалпа ви по-здрав, а косата ви с великолепен вид. Пето, избягвайте тесни шапки. Тясната шапка може да доведе до състояние на постепенна загуба на коса. Шесто, поддържайте косата оформена. Редовната грижа за добре оформената коса ще ви помогне да избегнете заплетените краища. Ниското ниво на влага и протеини в косата може да доведе до наелектризирането й. За да намалите този проблем, използвайте добър увлажняващ балсам. Добре поддържаната коса ще ви направи по-привлекателна. Ето няколко продукта, които ще ви помогнат за това. Енергизиращ шампуан за мъже от Alpha Part, Lunatic Fringe, помада за коса от Billie Jealousy, оформящ крем от Beverly Hills, оформящ крем за мъже от American Crew, интензивна терапия, подобрител за коса от Nioxin, гребен за мъже и жени за коса със средна дължина от Philip Kingsley. Можете да ги откриете на Strawberry Net, свежата козметична компания.